Помня се роден като шипков храст. Ярибица, гинко билоба, охлюв, облак през юни, спомена е кратък. Есенен мезохар край Халензе, подранила череше, скована от късен априлски сняг. Като сняг сковал черешево дърво. Аз сме. След малко ще чуете тези думи, произнесени много по-добре от двама големи актьори. След малко ще видите филма или вече сте го видели в тъмното на един салон. И това е особена магия, особено чувство. Ще стоите в тъмното, в онова тъмно, в което стои героя на филма, героя на книгата, Минотавъра, който е във всеки от нас. Много ми се ще да съм там и да преживеем заедно това вълнение. Благодаря на Кита, че ми покани да кажа няколко думи. Всъщност думите не са много, най-важните думи са тъкмо аз сме. Другите важни думи, мисля за филма и за книгата, са, че всички идваме от родината на едно детство. Всички ние сме емигранти от родината на собственото си детство и това е филм, който разказва за това пътуване. За това пътуване от дома до места, където никога няма да забравим собствения си дом. Много се радвам, че Теодор Ушев направи този филм и че вие ще видите начина, по който е направен, начина, по който е нарисуван, целият този ритъм. За мен е нещо, което е важно за поколението. Все едно, благодаря ви, че сега сте тук, гледате този филм, че го има този фестивал. Благодаря на Кита, че прави всичко това. И аз сме.